Да, падай! Скоро ще свърши! Аз искам да... За това мечтаех! Следва Опасният Хенри по Никелодиан. Следващата събота костенурките се изправят срещу най-голямата заплаха досега. От каналите чак до небесата. Раф е доста бърз. Майки се намесва. Дони се гмурка. А Лео се готви за едно щуро пътуване. Не пропускайте новите епизоди на Разказите на костенурките нинджа. Следващата събота от 12 часа по Никелодиан. Те са шумни на сушата. Те са шумни по море. Те са шумни навсякъде. В новите епизоди обиколете Европа със семейство Шумникови. И се потопете във всички светлини, звуци и аромати. Нови епизоди на Къщата на Шумникови. Тази седмица от понеделник до петък от 18 часа по Никелодиан. А сега рекламна пауза по Никелодиан. Твоите ударения с вкусни и полезни са идеални за хапване отделно или с това, което обичаш най-много. Супер тънки и хрупкави с уникална форма. Перфектна за дипинг. Огарениас. Те са това, което ти искаш. Това е RoboBlast. Роботът с лице след светлина и програмиране. Избери своя цвят. Бял или черен. Виж как се движи и влиза в битка с противника си. Забавлявай се цял ден. RoboBlast от Comset. Научи за динозаврите с новия комплект диноразкопки във виртуална реалност от Comset. Изкопай 25 см в каменеус на T-Rex и се пусни във вълнуващо приключение с динозаври. Разбери интересни факти и се потопи в невероятния свят на динозаврите с комплекта диноразкопки очила за виртуална реалност от Comset. Запознай се с таинствената. Тя прави портали с наметалото си и помага на героите да бъдат на много места едновременно. Благодарение на нейните сили хората могат да избягат в паралелни вселени. Новата кукла таинствена със свалящ се визор и колекцията кукли герои от света на Калинката и черния котарак. Търсете в Хиполенд. Боли ме главата. Ще сложиш ли лепенка на охчето ми? Мечо ще ти каже къде го боли. Грижи се за него и го излекувай, като слагаш лепенки на болните му места. Вече ми мина. Аз съм Мечо Овболи. Интерактивното мече, за което да се грижиш. Мечо Овболи. Търсете в Хиполенд. Изследвай вселената във виртуална реалност с новия комплект Слънчева система VR. Създай, отсвети и персонализирай своя планетариум. Използвай включените очила за виртуална реалност и откривай планети и звезди. Слънчева система във виртуална реалност от Comset. Представяме ви светещия дрон. Може да се контролира с сензорен часовник. Направи най-яките каскади и кръгове след светлини. Лесен за управление и на открито и на закрито. Има и стандартно дистанционно управление. Избери твоя начин. Невероятни каскади. Освети нощта. Новият светещ дрон от Comset. Новият супер комплект с кинетичен пясък. Squish Motion комплект. Постави различните цветове на пластове, заради и виж как се движи. Squish Motion комплект от Comset. Неделя е. Време за палачинки. Имам температура. Всичко ме боли. Веднага вземи инфуцит. Инфуцит. Хомеопатично лекарство за възрастни деца над 1 година. Преди употреба прочетете листовката. Перфектен е. Като теб. Косопад. Ние от Ревалит в Швейцария разработихме система за грижа за косата. Нашата серия против косопад с редензил намалява косопада. Възстановете растежа на косата. Ревалит серия срещу косопад. Комбинирайте с Ревалит капсули за подхранване на косата отвътре. Търсете в аптеките. Само сега минус 25% на всички продукти Ревалит. Когато децата растат, всеки ден е от значение. Избери за тях Данонино с калций и витамин D за нормалния растеж и развитие на костите. Данонино – твоите помощници всеки ден. Препоръчва се от Българската педиатрична асоциация. Трудно е да контролираш различните миризми у дома. Но сега има начин. Серуик. 24/7 постоянна свежест. Невероятен аромат без аерозол, на който се наслаждавате до 70 дни. Вдишай, издишай. Еруик. Такава ситуация би притеснила всеки. Но ти си спокойна, защото вече си подготвена с онлайн аптека Бену. Там
можеш да намериш всичко за здравето и красотата на всеки на атрактивни цени и бърза доставка. Иновирон за имунната и дихателната система. Продукт на годината за 2024 от Български фармацевтичен съюз. Аптека Бено. Намери и физическите ни обекти в София. Попитай Color Catcher Max Protect и спаси дрехите си от посивяване. Отделените бои могат да унищожат цялото пране, но Color Catcher ги улавя и предпазва срещу нежелани осветявания. Доказателството е на кърпичката. Препоръчено от 98% от потребителите. Ох, пак болно гърло. Вземи тонзилотрен. Тонзилотрен? Да. Работи перфектно. Тонзилотрен е хомеопатично лекарство за възрастни и деца над 2 години. Преди употреба прочетете листовката. Само сега минус 25% на всички продукти Ревалит. Е, точно сега ли? Мамо, знам, че си вътре. Ще гледаш ли Сашко? За последно този месец. Не този път. Вземи, бабе, резиста шокомече. За гърлото, ушите и нослето. Резиста шокомечета са най-вкусната грижа за детски имунитет. Резиста се грижи за гърлото, ушите и нослето на вашето дете. С Резиста защитен на градина всеки ден. В менопауза съм. Но за мен няма пауза. А за моята кожа? Започвам с правилната грижа. Представяме ви Неовадиол от Виши. Дерматологично тестван за намаляване на сухотата, бръчките и отпуснатостта. Здравето е живот. Започнете с вашата кожа. Търсете продуктите на Виши от гамата Неовадиол на промоционални цени в аптеките. Тия билети въобще не ги гледай. Ти нямаш достатъчно в сметката. Малка ще ти е. Предния път поръча Ел. И за мен е за чужбина. 2014. Всъщност беше през 2015. Кой е този човек? Всеки, който разполага с регистрациите си, имейла ти. Ако не искаш да споделяш данните си с непознати, активирай защита на профила през приложението Yetl допълнително към твоя план. Това беше рекламната пауза по Никелодиан. До сега в Опасният Хенри. Току-що научихме, че суперпрестъпникът, неръждаемия Стив, е забелязан в Суелвил. Кои сте вие? Ние сме палецовите приятели! Рей и Хенри хванаха неръждаемия Стив и тези палецови приятели.